Айде, силно. Чакай да. Браво! Аз ти пожелавам да стане принцеса. Аз ти пожелавам да стане полицай. Аз ти да бъда Аз пожелавам да бъда доктор. Браво! Тичо, Айде, имате ли като най-голяма на дълго пожелание? Айде, моля да идвайте всички. Браво! Айде сега бориме до 7 и заедно всички. Айде, 1, 2, 3.